Но трябва да ти кажа, че частта не съм бъкъл пчел. Аз направо се плачем се сега в навечерието, когато правим 3 години от нашата връзка. Още спомня деня, в който запознахме. Бях на кафе с един познат. Ти беше с други твои познати. И така в началото не ми направи впечатление. Обаче, когато те опознах, просто разбрах, че ти си моята половинка. Ти си моя Ян, а аз съм Ин Ян. Ти ме допълваш физически и психически. Ти си моя духовен отдушник, ти си моята муза. Ти си единственият човек, който съм обичал истински и с който искам да бъда до края на живота си. И си красив.